Трудно ли ви е да се навеждате? Въртите ли се по цели нощи будни в леглото? Ходенето превърнало ли се е в мъчение за вас? Гледате ли отстрани как се забавляват другите? Сега може да промените коренно живота си. Вече има 12-минутно решение при схващания. Супервитал е сензация, за която писаха всички медицински издания в цяла Европа. Ортопедите най-накрая постигат желания успех при своите пациенти. Супервитал се насочва към причината за проблемите и прилага един съвсем нов метод. Облегчава оплакванията по естествен начин, докато вие лежите и си почивате. Тайната е в новаторската концепция на постоянно пасивно движение. Само трябва да легнете удобно, а уредът ще отпусне постепенно и леко схванатите ви мускули. Той генерира меко повтарящо се кръгово движение на таза, което отпуска схванатите мускули. Прешлините се раздалечават. Отслабва натискът върху нервните окончания. Схващането изчезва и дискомфортът отслабва. Най-после ще седите удобно, ще спите, ще ходите и ще се отдадете на любими занимания без вечния страх от мъчителен дискомфорт. 12 минути на ден стигат и най-после ще се почувствате по-добре. Радвайте се на по-добър живот. Радвайте се на по-качествен живот. Обадете се на изписания телефон и поръчайте сега Супервитал на специална цена. В Европа и в Америка Супервитал се продава на цена от 449 евро. До изчерпване на ограничени количества вие ще закупите Супервитал не за 900, дори не и за 500 лева, а вече само за 289 лева. Какво чакате? Отървете се най-накрая от дискомфорта в гърба. Забравете за схващанията в кръста. Кажете край на обезболяващите. Подарете си Супервитал. Наберете нашия телефон и си осигурете този уникален уред. Вие ще го закупите от нас на изключителната цена от само 289 лева. Какво чакате? Обадете се сега!